започнем, въпреки че все още някои хора не са успели да седнат, но за да не ви караме да чакате повече и да не ви стане прекалено скучно, ще започнем с скучната част. Аз мисля в началото да отправя благодарности на много хора, защото това, че успяваме да се съберем днес в Руския културен център в София е всъщност дело на наистина много хора, не само на нас тримата и на всички останали, ами и на вас, че сте се осмелили да дойдете тук. Това е сложен ден, за което изключително много ви благодарим. Наистина подкрепата е невероятна и аз се радвам, че имаме тая възможност заедно да се съберем и да говорим за книги отново, за книги, този път за руска литература, защото напоследък тя почти поизчезна от нашите книжарници. Аз се надявам, че сега започваме да я връщаме бавно и съм абсолютно сигурен, че няма да е само нашето издателство, което ще се обърне тези книги. Започвам с благодарностите, които може да ви се сторят скучни и много, за мен са изключително важни, защото с тях ще разберете всъщност колко много хора са замесени в издаването само на тази книга. Защото беше сложно, казвам си го от самото начало и се започвам с благодарност към екипа на Руското посолство, целият екип и с лична благодарност към нейно превъзходителство Елеонора Митрофанова, която за съжаление днес не успя да бъде. Благодаря на професор Сивилов, на Саша Висирова. Искам да ги поздравя за тази книга и за избора на автора, Захар Прилепин, защото от днес един приятелски разговор разбрах, че в Столична библиотека са закрили отдела за руска литература. На негово място са направили отдел за украинска литература. Няма нищо лошо да има отдели за всякакъв вид литература, но не да бъдат един за сметка на друг. Например, в Русия това никога няма да се случи и не се случи. Там има почитатели на украинската литература, паметници, не се пипат. Така че това, този пример от нашето съвремие, той ще е кратичък, бъдете сигурни, показва колко е своевременна тази книга и колко е смела постъпката на Саша Висирова. Наистина, аз ги поздравявам, защото тяхното издателство е младо, но тръгва много устремно. И всъщност бих казала, че точно този автор е пробив точно сега да се появи в Европейския съюз, между другото, въпреки Европейския съюз. Горе-долу е така. За самия Захар Прилепин, понеже Сирма ще разкаже за книгата, аз бих ви обърнала внимание на няколко неща, които на мен са ми направили впечатление при него. Той има много интересен живот, много талантлив, но и животът му не е на ботаник. Той не пише в библиотеката си някъде далече от света, а той е представител на литературния спецназ. Той тръгва като спецназ, но е завършил филология. Как си представяте филолог и спецназ? Звучи наистина екзотично и странно, но за Русия далеч не е така. Даже той написа специална книга в свод за руски литератори и представители на руската култура, които са воювали за Русия. Пушкин, даже Чадаев и не само. И той е тази приемственост. Другото, което прави Захар Прилепин е да... Първо беше много популярен в Европа. Изключително много. Той е на над 20 езика е превеждан. И в Западна Европа преди всичко. И причината според мен беше, защото той беше много ярък критик на властта и на Путин. Обаче, кога всъщност започва тази, когато той казва, когато той се разочарова от властта? 2001 година, когато Русия се изтегли от Куба, военната база в Лурдес и от Виетнам. Тоест, при Захар Прилепин винаги патриотичното е на първо място.
не личното отношение, не политкоректната критика. Такива детайли може би на Запад са не обягвали, защото те почват да го намаляват неговите книги, преводите след присъединяването на Крим 14-та година, а вече рязко след 17-та година, когато той става част от опълчението на Донбас и той воюва и даже тази година беше вече като полковник на Росна гвардия, той получава много орден от самия Путин. Не беше лично връчен от Путин, но за войнска доблест. Тоест това е истински руснак, бих казала, защото руснаците са и войни. Не случайно имат много светци войни, имат и много писателни войни. И част от тази плеяда е и Захар Прилепин. Другият момент при него, извън че той описва, има няколко книги, които са мемуарно, исторически и публицистични за Донбас, периода, когато той е там воюва и после, когато помага с всякакъв тип доброволческа помощ. В тях той описва личности, които вече са загинали, но те са част от историята на Новоросия, Александър Захарчев, Моторола и всички останали опълченци, благодарение на които тази част от Донбас дочака Русия. Защото това, което той описва там, Захар Прилепин, е народна революция. Той сам се удивлява как тези миньори рискуват всичко. И първите опълченци са на 50 години, той така казва, някакви древни такива, 50 годишни, но следващата вълна са между 18 и 30 години. Тоест всички са тива. Това той го описа с удивителна, такава честна критика към руската политика, не спестява нищо. Но кога се връща към Путин след присъединяването на Крим, той застава зад своята държава. И затова се представя да бъде интересен в Западна Европа. Толкова по-зле, разбира се, за западноевропейските издателства. Макар че публиката там си го обича, но това вече е въпрос на политика, за съжаление. Още два момента при Захар Прилепин. Отношението му към православието. Значи той е национал-болшевик, тръгва при Лимонов, Едуард Лимонов, но не е националист. Много често го упрекват национализъм, но Захар Прилепин, поне в целия си период, когато дава интервюта и пише, не е заявявал никакво пристрастие към национализма, напротив, той разбира, че това е най-вредното нещо за Русия. Той е имперец. За него Русия трябва да е православна империя с лява политика. Това за него е Русия. През целия му път житейски, писателски, той не се отклонява от това си виждане. И даже се завръща той повече към православието. В Донбас той се венчава със своята съпруга. Или вече връзката с неща става и таинствена, това църковно таинство, защото той се удивлява как миньорите, които са съветски, Донбас е много съветски. Тази носталгия на Съветския съюз там е жива и до ден днешен, и тя изчезва в Руската федерация, да речем, още в 1992 година. Примерно. Но 2014-2022 в Донбас тя е много жива. И тези съветски работяги, които опълченците по силата на тяхната участие в народната революция, в руската пролет, са били пленени от украинците и си ги разменят. Той казва, тези работници, които до този момент са били атеисти, така са били възпитани, когато се връщат при опълченците и се качват в автобуса, който трябва да ги отведе, защото и се вижда как са били пребивани, издавателства, всякакви неща. Всеки преди да се качи в автобуса се прекръста и се качва на мястото. И тези неща той ги вижда и ги описва, което е част от нашия живот. И понеже книгата е за кучета и колкото самия той има много поред, за това Сирма ще разкаже, но Прилепин много обича Есенин и пише книга за него. Той има и земляк, между другото, защото селата им са от Рязан, Рязанска област, между другото от Рязан и Свети Серафим Софийски наши, т.е. тримата са земляци, Свети Серафим, Захар и Есенин. И на мен ми се струва, т.е. може би няма как, това не е описано от Захар Прилепин, но че тази книга е продължение на "Дай джинта на 6 тела по мне". Тоест той го пише вече в текст за своите кучета и за своите хора, които обичат, за своя приятели
не бих казал думата телохранител, звучи много така човешки, за своя другар, който загива, когато има атентат срещу Захар Пилетник, защото не се прощава, когато перото ти е талантлива и когато си честен. Тази комбинация е много опасна. И не се прощава на руските писатели или на украинските, като Олеся Бузина. Захар Пилетник е сигурен, че Олеся Бузина, който загина в Киев, беше убит от националистите. Един ден ще има паметник в Киев. И аз съм сигурна в същото, защото няма нито един пример на убит украински писател. Слава украински, националистически, каквото ще да мисли. Няма нито такъв пример, нито на журналист. Дария Дугина. Много са, много са имената. И Захар тези, но той оцелява. И удивителен, всъщност, няма как да не се рече чудо оцеляването при този взрив. Неговата кола. Това е. Благодаря ви, че сте тук. Благодаря на Сашо и Сирма за книгата и да, вече може би на Сирма.